Вие сте с предаването Антидот с мен, Юлия Алхаким. Днес, след празнично, предпразнично, изобщо около празнично, ще предложим на вашето внимание едно културно мероприятие, чието откриване е днес и всички столичани, както и пътуващи към София, могат да му се насладят през целия май месец. Става въпрос за официалното откриване на София Хартиен Артфест в Регионалния исторически музей. Какво представлява фестивалът на хартията? Какви творци участват в него? Какви идеи и визии обединяват тези творци? За всичко това сме поканили да ни разкаже неговата организаторка Даниела Тодорова. Здравейте, госпожо Тодорова. Здравейте. Благодаря ви, че се отзвахте на поканата ни. Преди седмицата да е напреднала и така отново да се втурнем в политиката, изключително съм така щастлива, че вие сте тук да ни представите един малко по-хармоничен и възвишен свят, този на изкуството. Разкажете ни как, кога и къде се ражда идеята така да се създава изкуство от хартия? Това е, така как да кажа, една по-дълга история, която започва вече почти преди 50 години в Щатите и всъщност това е едно разклонение на съвременното изкуство, което се появява с така много автори, които искат да търсят алтернативни някакви материали, за да изразят своите творчески идеи. И най-вече в началото се започва по-скоро с правенето на обекти или някакви малки инсталационни произведения. И всъщност хартията, тъй като това е един много древен материал, както знаем, на пръв поглед изглежда много нежен и чувствителен, но всъщност той е изключително здрав и включително е музикален, той издава и звук. Тогава всъщност много от артистите откриват в него неподозирани възможности, защото той може много лесно да се превърне в много голямо мащабни произведения. Същевременно е много лек понякога за окачване. Да, гъвкав е, пластичен е, разнообразен е. Зависи каква е съответно хартията. Дали е ръчна, дали е индустриална, дали е някаква преработена. Това наистина зависи от много неща. И всъщност тогава започват нещата. Много бързо това течение влиза веднага в Западна Европа и аз всъщност за него чух преди 15 години в Финландия. Трябва да ви кажа, че първото произведение, което видях, беше една инсталация хартия, направо се влюбих и казах, но това е моето изкуство. Въпреки че аз до този момент съм се занимавала с много други неща като артист, занимавала съм се с монументални обекти и всъщност така стана, че аз много силно пожелах не само да се занимавам с това изкуство, а да започнем да го представяме в България. От колко години в България се провежда този хартиен фестивал? Фестивала сега ще има 12-то издание, но всъщност преди да започне фестивала, 2 години преди това, ние организирахме една изложба за хартиено изкуство, която беше конкурс. И всъщност тя е родителът на фестивала. Тоест тази по-малка изложба за малки формати показа, че има много голям интерес, че това имам огромни възможности. И всъщност 2011 година ние основахме фестивала, като той се нарича София Хартиен Артфест, защото го посветихме на София и тогава София кандидатстваше за културна столица. Така, но че много тенденциозно. Че не е само в София, да. Предполагам, че пътувате малко из страната. О, да, да. Из, фестивала много пътува. Различни галерии, музеи. Да. Фестивала много пътува, предимно да ви кажа откровено, той пътува в извън пределите на страната и това е съвсем така логично, защото ние искаме да представяме българските автори навън, заедно с чуждестранните, а пък чуждестранно изкуство в България. И всъщност ние сме представили и в Пловдив, и във Варна сме представили. Сега даже днеска получих едно писмо за предложение от Пловдив отново. Така че възможностите на фестивала са много голями и ние сме показвали и в Европа, и в Латинска Америка, и в Далечният изток, и защо в Африка, наистина на много места.
Този фестивал е част от културния календар на Столична община с главен организатор и инициатор на събитието фондация Аматерас. Много специална част от фестивала е изложбата на арт-книгата. Какво ще рече арт-книга? Това е един много специален раздел в фестивала, който всъщност ние за трети път показваме. В дългата история на фестивала до момента сме показали само два пъти. През 13-та година и през 15-та година като формат от биеналето. Биеналето всъщност това е най-престижният раздел на фестивала, където показваме достижения. И тъй като арт книгата е много бутиково нещо. Разбира се, могат да бъдат видяни инсталационни произведения в големи формати, но като цяло това са обекти, които много често надскачат представата, че това е книга. Но кое ги обединява? Обединява ги, че много често в тях има някакво писмено съдържание. Или е направено от някаква стара книга. Или от някакви, да кажем, печатни материали. Тоест, арт-книгата е един много свободен раздел, дава огромни възможности и същевременно има колекционери, които наистина събират, отсясват само това. Така че в Световната асоциация на авторите, занимаващи се с това изкуство и на което аз също съм член, има автори, които действително са профилирани само в този раздел. И някои от тях ние също така показваме тук в тази експозиция. Калиграфията част ли от изкуството да се създават книги, самата изработка на кориците, да, от различни видове, материя, кожа? Всъщност ние като се замислим в древността и изработката на книги, това била един много скъп, трудоемък процес. Само най-богат са имали книги. И дори днес, ако книгата се изработва ръчно, тя също би струвала много скъпо. Точно така. Има ли колекционерски издания, които се изработват ръчно все още? О, да. Разбира се, това са... Има много скъпи издания, които включително и хартията е създадена само за това издание. Изписано е калиграфски на ръка. Също така много често са илюстрирани на ръка. Но нека не забравяме, че хартията всъщност е измислена именно за да може да се създават по-лесно книгите. Защото преди това се е пишело на кожи, така, на папируси и това всичкото е било безкрайно много и безкрайно скъпо. Така че хартията е велико откритие в историята на света и на човечеството и книгата и хартията са неразделно свързани. Те са много-много близки. Така, но ние живеем в един дигитален свят, който все повече се дигитализира. Медиите преминават все повече от хартиен носител на в света на интернет сайтовете, книгите се дигитализират. И в този смисъл употребата на хартия не се ли превръща в все повече в отживелица, в нещо старомодно? Това ли е една от скритите цели на хартияния фестивал? Да си припомним забравения чар на хартията. Фестивал има много така сериозна мисия с това да покаже, че всъщност ние можем да използваме хартията и като средство за творчество. Защото фестивала преди всичко възпитава едно отговорно отношение към природата, към заобикалящата ни среда. Това, че трябва да бъдат унищожени огромни декари с гори, за да се направи хартия, не е вярно, защото има много технологии, с които хартия може да се получи от житни култури, от най-различни други неща. Нещо, което ние показваме във фестивала, през уркшопи, през различни филми. Тоест, въпрос нови на организация. Нови методи за работване на хартия. Това да, също е така. Едно от нещата, които показвате. Да. Например, ленена хартия, това е... Нали, всъщност това е нещо, което може да се засажда, може да се обработва. Тоест, има много по какво да мисли цивилизацията и всъщност ние така с нашия скромен принос опитваме да обясниме на хората, първо да възпитават децата си по друг начин, че не може една хартия просто така да изхвърлиш, ти от нея можеш да постигнеш нещо много красиво, можеш нещо да създадеш. Тоест има един образователен елемент във фестивала и той е, се нарича Хартия на арт академия, в която ние всички лекции, всички въркшопи, всички демонстрации, които правиме от различни
предишни гостуващи артисти ги включваме именно в този раздел, който е предимно насочен към деца и много млади хора. Тоест, фестивалът е ориентиран и към екологията, към сигурно има и изложби от биоразградима, от рециклирана хартия. Да, тоест, посланието е да не се съкат дървета. Едно от посланията. Това е едно от многото послания. Всъщност, в годините ние сме показвали произведения от всякакъв вид, наистина. Да не говоря хартия. Да не говорим, че много от артистите предпочитат рециклираната. Т.е. те сами преработват, правят. Някои, да кажем, от далекоизточните държави, особено Япония, Корея и Китай, те предимно представят ръчни хартии, които са изключително висококачествени, те са с невероятни качества, изглеждат транспарентни, но са много по-здрави от включително от дреха. И нека не забравяме, че много-много столетия назад в Япония едни от най-скъпите кимона са били правени именно от хартия. И това го има в музеите. Хората смятат, че са били само от коприна, но всъщност хартията е и текстил. Зависи как се направи и как ще се използва. Като стана дума за японско изкуство, един от любимите ми видове изкуство от хартия е японското изкуство оригами. И се питах дали хартияният фестивал включва като сегмент и оригамито, поне в някои години, в някои от изданията на фестивала. Имали сме уъркшопи за оригами, естествено, и то от японци, които идват, защото оригами първо е начин на мислене. То започва в Япония като детска игра, но всъщност в момента и в архитектурата, и в дизайна, и в изобразителното изкуство, и в скулптурата, това познание се използва много широко и много успешно. Защото наистина това е уникален начин на мислене, който възпитава в теб една друга креативност, едно пространствено мислене, същевременно една изобретателност и една невероятна прецизност. Ти не можеш да направиш оригами, ако не си прецизен. Трябва много, много финно да следваш една геометрия, която се създава вътре. Същевременно, правейки го, ти развиваш едно много силно въображение и комбинативност в мозъка си, пространствено, да създаваш някакви модели. Така че много са нещата и оригами е едно голямо достижение въобще за цивилизацията. Но в фестивала ние показваме... Само японците ли го владеят? То е японско, но всъщност вече е безкрайно популярно. Всъщност всички ние сме деца на един много голям свят и това е голямата красота в момента. Така е. Какво се случва с експонатите от тези фестивали? Продават ли се в частни колекции ли попадат? На различни музеи ли се подаряват? Връщат се при самите създатели? Всичкото това е вярно. Точно това исках да кажа, че най-напред има част от произведенията, които ние един вид получаваме като наградени произведения, а съответно ние авторите награждаваме или финансово, или им правим изложби. Тоест ние притежаваме една много голяма колекция, която в годините сме генерирали с наградени произведения и с дарения от различни автори. От друга страна, ние самите сме дарявали на някои от най-големите музеи в България и това са Националната галерия, която сега всъщност обединява предишните чуждестранно изкуство и двореца. Същевременно сме дарявали и произведения на наши спонсори или партньори също така. Да не говорим, че някои от авторите също така са искали да даряват на определени музеи директно, което се е случило в годините. Понякога някои произведения са купувани от автори. Не от автори, от съответно зрители. Тоест, възможно е да се купи, но много често, така бих казала, голямия процент от произведенията не се продават. Тоест, авторите искат да ги покажат, защото фестивалът е много престижен, той е много известен вече в чужбина. И за тях е много важно да го покажат, след което ние ги връщаме тези произведения, защото те отиват на други, примерно, изложения. Това особено касае голямоформатните инсталации, защото много често тези инсталации трудно се създават и авторите предпочитат да ги покажат на повече престижни форуми.
А в тази годишния фестивал какви творци ще участват? Предполагам меланж от родни и чуждестранни артисти. И какво е мотото на тази годишния фестивал, което ги обединява? Тази година мотото е «Нови хоризонти». И защо е «Нови хоризонти»? И имаме нужда при всички случаи от «Нови хоризонти». Излязохме от пандемия и влязохме във война. Абсолютно. И тук искам да кажа, че така едно от посланията ни е за мир. И всъщност ние наистина сме така чрез културната политика, която правиме като фондация, ние се опитваме навсякъде през нашето изкуство да говорим за мир, хуманност, добрина, човешки ценности, приятелство, единност. И всъщност бих казала, че в годините сме показали толкова разнообразни неща, на толкова много места сме показали, че смело мога да кажа, че фестивала е постигнал така един много висок рейтинг. Ние не случайно сме двукратни носители на европейски лейбъл за иновация, защото сме различни. И това е всъщност част от идеята за нови хоризонти. Тоест, ние винаги искаме да показваме нещо ново и различно. И от миналата година започнахме да показваме формати, в които има вече и някакви дигитални формати, прожекции, видео. Това са неща, които не са характерни били преди това за хартиеното изкуство. Защото е много материално. Любопитното е, че хората, когато ги видят на снимки, не винаги могат да разберат колко е вълнуващо. И когато го видиш на живо, имали сме такива случаи в музеите, особено в нощта на музеите и галериите, музеите не могат да опазят експонатите от зрителите, които искат да се снимат с тях, да ги пипат, да общуват с тях съвсем физически, защото те носят една много нежна, много финна енергия на съзидание и това наистина много вълнува на живо. На снимка не винаги става ясно. Така че новите хоризонти са новите технологии да влезнат в това изкуство и по нов начин то да бъде разбирано. А хартията е имплементирана в света на дигиталното, да. В дигиталния свят. Това е наистина интересно. Чувала съм така наречения paper cut, фигури, изрязани пак от хартия, хартиен театър, мисля, че също да, точно така. Едно от интересните явления на този фестивал. Разкажете ни повече. Това са кукли, направени от хартия, туалети, направени от хартия. Това е един от следващите раздели в фестивала – хартиен театър. И всъщност така член на нашата фондация е кукленият режисьор Катя Петрова. Един наистина гениален режисьор, който мисли в картини. Тя е по-скоро художник, според мен. Но нейните представления, това започна още през 2012 година, още от втората година на фестивала. Гледахме няколко от нейните представления, които бяха с хартиена сценография, с което са и костюми, и самите обекти, всичко, което се използва. В някои от тези спектакли също имаше прожекция, което допълнително така много ни развълнува. И всъщност ние сме показвали в почти всички издания различни представления, които са на Държавен куклен театър, на Театър София, на Сфомато, на Натвис. Тоест, ние ги подбираме на базата на, на селекцията, която прави Катя Петрова. И всъщност нашата цел е чрез тези спектакли да покажем, защото те не са в повечето случаи за деца. В повечето случаи те са за възрастни. И това са едни спектакли, които наистина са много интригуващи за зрителите, много вдъхновяващи. И когато съм представила в чужбина трейлери, защото не сме можели да изнесеме представление, трябва да ви кажа, че те са будили един от най-така вълнуващите емоционални приветствия от страна на публиката. Имали сме покани, включително във Франция, да се покажат някои представления в Финландия. Така че различните раздели имат своята публика. Тук искам да вметна нещо много важно, че всъщност фестивала, освен че е част от културния календар, ние всъщност имаме и такава културна политика да представим навън в чужбина.
което много често ние го правим в партньорство с Министерството на културата, с Държавния културен институт, с различни посолства, както тази година с Българското посолство в Брюксел. И тук е мястото... Държавата също участва. Да, тук е мястото да благодаря на всички тези институции, да благодаря и на всички галерии, музеи, с които ние общуваме, защото да, ние сме лицето, ние показваме, но без това приятелство, без това партньорство, без медиите, които ни помагат, благодарим ви за което и на всички наши други медийни партньори, всъщност фестивалът не би могъл да бъде това, което е. Така че това е едно достижение на всички, които участват в неговото организиране, в неговото представяне, в създаването му. Всеки един артист прави нещо много важно. Той ни изпраща своето предложение. Сега, например, в момента имаме 6 произведения, които са в Митници, за съжаление, които не могат да участват в изложбата, но ние ще ги покажем в други експозиции, защото... Защо са задържани? Ами има проблем в момента с системите и не могат да бъдат освободени. Mm-hmm. Случва се понякога, да. Имаме такива случаи, но ние като организатори, точно това е нашата задача, ние да успяваме да намираме решение, независимо от ситуацията и нашите артисти да бъдат щастливи с това, което се случва в фестивала. А бизнесът подкрепя ли изкуството? Така в предварителния ни разговор вие споменахте, че веднъж изложбата на хартияния фестивал се провела в салона на една престижна марка автомобили. Какво печелят двата свята, бизнесът и изкуството, когато си подадат ръка? Ами, откровенно казано, поканата беше от тяхна страна. И това се случи 2010 година. Още фестивала не беше създаден. Имахме един японски проект, който всъщност представихме. Тогава беше Art Center Forum. И той беше Куросава точка отражения. И всъщност тогава дойдоха при нас и казаха, какво ще кажете да покажете тези прекрасни неща в един шоурум. И на мен толкова много ми хареса тази идея, защото това беше една изключително нестандартна хрумка, която доведе до една много дълга традиция. Няма издание, в което ние да не сме Изкараха правили галерия. Изкараха колите от автосалона и... Точно така, да. И всъщност... Разположиха хартините експонати. Да, и трябва да ви кажа, че всички са много щастливи. И хората от компанията, и нашите почитатели, защото ние винаги показваме само японско изкуство. Така че... Аз мисля, че всички са много, как да кажа, вдъхновени от това. Защото бизнес пространствата много често са изключително елегантни. Те имат и друг вид публика. Изчистени. Да. И всъщност това е едно предизвикателство към бизнеса да подаде ръка на изкуството, което винаги има нужда от него. И по този начин пък и хората на бизнеса получават една духовна храна. Добре, как един така творец се учи да създава подобни сложни фигури от хартия? Всичко ли опира до таланта, до фантазията на един индивидуален творец? Или също така има и школи, които обучават? Ами, всичкото това пак ще кажа е вярно, защото има и школи. Но нека не забравяме, че художниците... тук говоря в пълен аспект, нали, и скулптори, и дизайнери и така нататък. Всички ние сме изключително добре образовани, имаме много умения. Ние сме така доста пространно образовани, поради което, когато видим един такъв материал, даже и да не знаем точно какво да направим спрямо една техника, не ни трябва много време за да я научим или да намерим информация за нея. И това вече зависи от самият автор. Има автори, които включително си измислят собствени техники и собствени технологии, в което е пък още по-голямото очарование, защото те по този начин са още по-уникални. Така че по отношение на хартията, всеки избира онова, което на него му допада като характер, като чувствителност. Например, има автори, които предпочитат изцяло да работят само с създадени от тях хартии, независимо колко е трудоемко
и колко е дълго като процес. Защото да създадеш хартия от растения, там вече се изискват големи умения, доста сложен процес е. Много по-лесно е да рециклираш, примерно даже от една туалетна хартия, ти можеш да я разтопиш и да получиш великолепна хартия на каша. Да създадеш вече форма на изкуство. Да, точно така. Но за мен много по-важно е да се надскочи материалността. Тоест в годините ние във фестивала за това и Нови хоризонти, защото ние искаме да покажем, че преди всичко говорим за начин на мислене, преди всичко говорим за естетика, преди всичко говорим за начин на поднасяне на идеи. А вече кой по какъв начин ще я покаже, зависи от автора. Защото и хартия на анимация има. Ето това също е един от разделите, който ние показваме. Така че... Нямам търпение да дойда да се запозная отблизо с това изкуство. За нашите зрители още веднъж да напомним. Днес от 18 часа откриването в Регионалния исторически музей. Фестивала продължава до края на май месец. Всъщност... Или повече? Много повече. Ние продължаваме почти до началото на ноември. Като ние имаме няколко различни панела. Всъщност сега през май месец са три експозиции, а следващите две са в триъгълна кола отново в Регионален исторически музей и след това в галерия Сан Стефано. И след това продължаваме юни, юли, имаме пътуване зад граница и след което добре, се появи. Добре, значи в Регионалния исторически музей, поне със сигурност до края на май месец ще можем да ви се насладим. Пожелавам ви успех, госпожо Тодорова. Наистина благородна инициатива. Заслужавате този успех. Много ви благодаря и благодаря и приятен ден на всички зрители. До нови срещи. Това беше всичко от нас, уважаеми зрители. Останете с програмата на Българска свободна телевизия.